sam tuga, oj prvo libe utre me nema. Vojnike odam, libe vojnike odam. Vojnike odam, oj prvo libe grada Sofija. Vojnike odam, oj prvo libe grada Sofija. Račaj poračaj, libe, račaj poračaj. Račaj poračaj, oj prvo libe, što da ti kupa. Račaj poračaj, oj prvo libe, što da ti kupa. Silna otrova, kupi mi kupi, oj prvo libe, silna otrova. Da se otrova, libe, da se otrova. Da se otrovam, oj prvo libe, zaradi tebe. Da se otrovam, oj prvo libe, zaradi tebe. Pamučena vera, Ermelio, Delio, kupi si končena vera. Temna vera, besmera, kšidi ni gomarimo me za voda. Temna vera, besmera, kšidi ni gomarimo me za voda. Temna vera, besmera, kšidi ni gomarimo me za voda. Слизайте, уморите се! Слизайте, слизайте, айде век, стига толкова! Няма опана и гласа. Това стои си до плигата. Аз по 7 метра снава и ти. Ще ми запеваме тъде. Мали ставим пръстъл. Ход ти боку, ход ти боку. Няма, як ти го вече. Не става така.
Той е вече като моя дете. Ага, ела с тръбе. Ето си го здрави. А това е дребница. Това е компанията. Какво идваш? Ами, да ти назваме тя момиче. Ами, ще изчакай за малко. Ами, чакай, може ли нещо да бръкни, за да вземеш? Така ли? Да. Ами, дали имам? Не знам. По-надълго. Не знам, по-надълго. Това е достатъчно. Тя струва много повече. Дори всички да си пари да изкараш, пак не може да я купиш. Бъркай, бъркай! Още ли? Няма смисъл. Дай на едеро. Това е много ценна. Това булка не се взима с 4 лева. Абито е ела да стане, защото да гадиш. Какво значи имаш? Бъркай, бъркай. Ама по-едрички такива, 2-5. Не, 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 Ама и обувки, защото вънка е кал. Не са кал, не са гемил. Не са кал, не са гемил. Не са кал, не са гемил. Много трудничко, но... Много не мога да...
Пожелавам ви всичко, всичко най-хубаво и ви желая като мене. Две момичета и едно момченце. Най-напред ви слагам здравето. Малко си потърна, но нищо. Нали, аз съм вода, нормално е, нали? Нали, ще му дадете кръвна. Честито и на Дедмино. Целувка. Здрави мъжкараци, честито знахо. Заповядай по-душ сам колко умери за теб всяко избава. Да, я дай се му трябва на сахата ме. Да, ще ли дадеш? А, така. Това ще ли дадеш? Живи здрави, да се разбира най-вас. Слакице, честито. И по-скоро къде вас? Oh,
Дарите, майка, вале, вале мой, дарите, майка.
Не, не, аз мога да му дам познаем, ако се отговори за мената. Да, на ново ще трябва да тръпне на дълбоко. Трябва да тръпне на дълбоко. Трябва да остава. Това няма да бъде дълбоко. Ти прави. Така е. Трябва да се плажа в мене. Ако иска да се плажа на дълбоко. Виж, папа! Много ще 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 изкарва ли? Сега от лява, дяхам ти ли? Вярък, лява ти. Вие мачи, мачи! Джовете вече празна!
Не знам аз. Ама ние до стара стигме, сега ви трябва да ръста. Да, ако зависи от мен, аз ще намаля малко, нали ще падна от цената, ама тя не попада. Каква цена искате за каква цената? Да чуем едно. Не, не, чека, няма къде май. Добре, почвам. Чакай. Това са пилата става, дай тук парата. Не, просто. Цяла булка, как се дава? Вие опашихте сете, бе, вече не е толкова улица вече. Той не, да, да, е. Той взето не дава пари. Давай, Азор, да си. Давай, Азор, да си, давай парата, айде. Два лева. За камерата. Човек, ти се излагаш. Добре, да сте. Кво се излагам сега? Буса ли ми плащате? Кво плащаш? Ще направим аз това. За какво, например? Аз не мога разбера за какво. За чеизо, напълни. Какъв чеизо, бе? За булката. То върви с булката заедно, не спати ме за булката. Как ще върви булката? За чеизо. Изобщо не е достатъчно. Ама е, леди, оставай. Добре. Кажи цената. Кажи цената. Кажи цената, да мога да сваляме да качваме. Продължавай. Няма, няма да сладя там. Е, разберете. Ще трябва да седим до утре сутринта. Ниче, да не застанем на другия. Така? На кой? На другия синия. Слагайте така. Брат, сестра, да на ръчени. Да, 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 брат, ръчени. Трябва да направим сега тия отдаява, струва я. Два са лява, не издържиме 70. О, да не си. Добре, тога да бъде. Не, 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 я те занимава, когато не можеш да броиш. Рабери ги, съжаляваш. Не, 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 не. Така. Да не стига. Не, не, тя да не е съгласна. Шабан, ти съгласен ли се? Не, бе, толкова зависи от мене. Той не ли от тебе зависи да стане? Айде, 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 да си се изразил. Халал да ни е. И булката и всичко. О, ама врави надолу. Ти си оптил булката. Шо ти си оптил? Не уморихте, бе. Не тия са па долу шо трази. Давай, давай. Не, има ли така надолу да фанем и на нас? Днес боя назад. За кого са строили? Чакам да западне отгоре, ма не пари. За пари? Това сме класа другата, но трун се дава бук. Айде, Лила, айде! Айде! Кой? Сете, ма той ги изфърли за сватбата. Да мислил, че има и младежи. Значи много си напълни от джобовете, така не знам. Значи много си ги надул. Той има паун диле, евро ли има? Няма нищо бе, човек. Бъде има български ляво вело, не знам. Той е бил в Англия. Не се познава. Познавам, не се. А, познавам. Сербски си. И шо искате вие сега? Ни пари да ни дадете. Какви пари бе, човек? Да ни платите булката. Защо са ви тия пари? Да ни платите булката. Дай да полееме с нещо. Това поливането е по-късно. Да полееме. Поливането е по-късно. По-хладно като стане, тогава ти полееме. Не бе, сега да полееме. Друго село бе, ние сме сведено на село тук се. Чекай, и това е редки дойде, спокойно. Не, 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 не,
Аз те разберем. Аз не мога да има да избавя. 76 лева. А тя даде какво мар, как ти кажа? Ти се тай там. Се на никъде дърна, аз няма да дърна. Дърна ту от Холандия, виж. Ничко иска да е от коя държава тази беше, де са количките? По-скоро Шотландия. Шотландия. Специално заред вас. Това не отива да го вземе. Да. Майко, много сме специални. Това близо до Англия. Е, специални са заред това във въжи. Уискито ми хареса. Да, и да се разберем. А, не, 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 не. Искър да си книжно. Да си книжно искър. Обран да видим какво обран. Ето Шотландия. Ти брой, па ние ти кажа колко. А, има пари. Добре, бе, кажеш, а не ви стига, защо не ви стига? Сте, искарай парите, брой, ние ти кажа. Да ви подаре бусо, да си ходите на всякъде с него. Али дръга да карам с него. Защото иска да правите. А, това лето не. Ма я няма, той ми дава. Е. Като не гледаш колко сме на възе. Вие какво сте в ногу? На всичките по 10 лева и си тръгва. Съм бе осиновил всичките. Не мисли ли идвате за булка? Ама не идваме, ама тя, ние си сме се заслужили. Булката е скъпа. Ма тя е скъпа, ама и нашия ерген е скъп. Ние сега продаваме... Да го продавате сега? Там ми продадоха чеизо и булката. Па вие шо искате сега? Ей, ма ние пак! Ние искаме откуп. Защо бе, човек? За булката. Па вие ли изгледахте? Не сме гледали ли? Как тогава да ви давам? Намаляваме на младежите, нормално искаме с парите на мене. Веки намаляйте, веки изостанете и че няма да ви има. Всички сте програмирани. Е, другите идва. Е, веки взимате, ама те далеч. Камерата, два ля. От него за него. Айде. Значи друго искам там, побръгам се малко по-навътре, а така. Имал, имал 20 лева в джоба. Колко по 20 му си може да дам? Няма, миш, брат. Другия джоб си има. Имал, 5, 6, 20, заминавайте. След това я не съм учил, по математика има двойка. Добре, аз знам, че не му смахна вече. Сери, сери, може. Ама сега вие бръзвате, ние не бръзваме. Еми я не бръзвам. Я бе до сега на сенце, но ние бе на слънце. Те му да не издържа, як издържа. Бърка, бърка, ти няма издържиш, побеля много пръшко. 20 лева. 76-96. Много е сега. Или мой бръкъм джебо. Това е дискотеката, че е 76 лева. Това не е дискотека, това ма умир. Ама, бърка, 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 бърка. Ще някак ги вземе. Е, брой, брой. Ма не мога да държа с двете раце, фани. Върна за мен. Има е там, може да оставяш бутилката и да изкарваш пари. Када лоса, ки вземе се спучи, за да ще писете не още да пиете. Па това е специално поръчено заред вас. Жест голям. Слъм по това от толкова далече. Той по това за безалкохолно да ви дам. За шоколад. За пъстъци. За баден. За шоколад. За суджук. За суджук. Ето за шоколад. За пъстъците. За шоколада. За шоколада, за капито. Не, ама ти ки изкараш и безалкохолното и... Еми? Еми, джан пъстъци. То с едни пъстъци минава всичко. Разбери ме се. Един пакет пъстъци на никой няма стигнат. Те не ме намъртина само. То не е за един пакет, не прекарам. Па за суджуко. Ама не искаме повече. Па за суджуко. За задавите. Не бояш, ти дай не си. Това пъстъци. Виса, за безалкохолно, за пъстъци. Бръка, бръка, бъде. За това, което трябва и ме да дава. Няма за бадеми. А тук, тук, той има май. Па за още една бутилка, мишки. Трябва още 76 лева и си готов. Не, не, не. Много танко искаш да минеш. Много танко искаш да минеш. Ти си една все по танко да минаваш. Пъде било, дай малко. Ако не бяха уния горе, с удоволствие да се разбавя. Ти уния горе си други, бе. Ние сме си други тук, бе. Ама, това вече е моя собственост, тук озаря всичко. Нищо, бе. Разбер. Докато не минеш от тук, пани е твой собствен. Так и мина, бе. Дай да не мога... Брой парите тогава. Как да ги броя, ако да им кей фанеш? Не. Не. Искарваш малко. Лъте на земята и брой, бе. Да, бе, фани. Не, на земята, на земята бе сте. И брой. Се строши, бе, няма строши. Няма. Мръта с нозете, гледа. Турва там на сянка и няма страш. Фанете сега. Фанах сега се разберем. Ти искарваш малко. Много сте жестоки, бе. Съжалете ме. Няма съжаление. Като стана малините, ки ви дам по една касета. Не, маля вече. Е, свири, ел, заде. Да, свири, да, чакай. Не, не, не бръзваме, те бръзваме. Пите по една ръкия. Няма, разберете ме. Младоженец е бил в Англия. Ки ви пусната, ма той е бил, ма той се огърчи. Да, ми се лечи, идва за булка и младежи има. Ма не, преди една седмица аз взехме, разбираш ли? Дека пише тази преди една седмица. Сега зимата чак. Ама, а сега водите, сега карата вече. Айде да стана работата сега. Бръка, бръка, лоша. Не, тя останали за моите пари сега. Час ще ги стане. Аре, моля ви се. Я нямам бърза работа, мога да се редочаствам. Стана. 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 Стана.
остава ли вече, колкото извън? Не, не, не. Не, не. Зависи. Ти 2 лева можеш да изкараш. Не, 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 кажете, гледате! Не, брой още! Няма да минете се! Е, сериозно, кога да минеме, каже, като няма повече! Ма ние не бръзаме, вие бръзате! Ма я не бръзаме, аз съм бил цял ден на сянка, ма като няма повече, сега що да направя? Ама слънцето не ни пречи. Айде сега, се споразумяваме, 76 лева съм дал за това уиски. 6 бага да струва това уиски. Я съм бил, взимал съм. Ти отида там и се върна. А ми сега, ми сега, ми снима лората. А не, Джо, да взема пари. Я не мога да боляра. Да взема пари. Още на земята и е там, може. Е, ли ще може да го трази? Да шмам, да взема. Я бе, на земята, кога съм, или не мой това? Али? Старваш. Пани малко, бе. Рече сега, кри да стига. Пани, бе, пани малко, само. Пани, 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 се чупи. Вие сте набрали мека човек, гледа го. Няма повече. Не, дай, че му стане. Айде се. Няма, не може малко да е бъркал от нас по назад. Не, не, там. Колко майко! Не, не, не. Не, не, не. Не, не, не. Айде, спираме. Не, спираме. Ти реши, бе, като видиме. Това не е. Да не беше караш. Колко ставаш от 10 лева? Може да караш 1 лева. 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 Не, не, не. Да, не, не, не. Ама ще видиме да караш. Не, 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 не. Тръгвам. Не тръгвам. Няма повече, що да направи сега? Нечка, ти не можеш. Не, бе, искате ли? Повече не може да има тук. Ти мина. Айде, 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 дай камера, тук да назад. Да, ще се мърка. Е, камера. Честно. Да, снимам. Я съм му приготвил за батери. Да, снимам. Цяла нощ ще снимам. Аз съм нормално. Бади още, бади. Не може ли? Не може ли? Айде. Нека да не сте. Изкарвали толкова, колкото от мен. О, добре, няма ли това? Няма ли това? Няма ли това? Сколко дам? Няма ли? Ако имах чай, ще дам. Лична карта, мене! Нината! Я ми я дарата, не я загубя! Нинова портмонета! Давай, още малко да се бавят, ешки горите тук! Ако има портмонета, ки ви ги дам! Добре! Ако няма... Това е, че изгодим, не мой се! Не мина, бе! Да го бъде, бе, да не! Ти му взима, аз ще вътре в него, не знам. Айде да стисам на ръка. Не, бади още, изброй още малко. Още малко. Още малко. Да бъди още. Не, не. Не мога. Хората не гледа. Не отивам повече. Стоя повече. Заради тебе съжалявам, че заради това дам да го селя. Да го селя. Повече нямам. Дай да видим и не, само нито кажуваш. О, има. Само харта има. Ай. Алиша, пръчни. Чакай, не, не, не. Младежите, това не може. Нямам, това няма, имаме, не мое мезно и двойте, бе, няма повече. Нямам. Алиша. Ай, да ми остане за кафе. Ай, и уиски. Ай, съгласен за скова, съгласен за скова. Съгласен ли аз? Бутилката тук е, не. Дай бутилката на вас. Ай, ай, ай. Ай, да, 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 да